Здравей всички, от Витбок 7. Аз съм Маркиов 1 и това е Петърос на 2. И днес ще имаме Survival с него. Ще правим полиция, нали, Петри? Да. И нека да започва. Първо ще убием овците. Аз ще бяга различки. Тук сме двамата с някакъв тих черпак. Да. Аз съм Светфул. Не ми логи. С какво си? Светфул. Да, так ще пак се казва Светфул. Петре, колко вълна имаш? Вземи още 3 за легла. Аз взех сам. А сега ще... Това ще ми е третата вълна. То. Почвам да събирам дърво. Съжалявам, ако смъркам. Ако смъркам с носа. Не си ли изтостих черпак, дед бях нади? Не, защото много мощен мисъл. Аз съм смисъл. Събери дърво. Имаш ли вълна? Зомби? Къде? Не е ли ден, бе? Дене? Зомби копайте. Я. Ай, да, верно има зомби, да. Еми, дене, то гори. Тук си спуснала вълна. Колко вълна имаш? Ще 3. Имаш ли 2? 2. Хубаво, ай, ще ни стигнат за дърво. За дърво, за такова, за регу. Значи, къде ще ни е къщата? Да, и очаквайте клипове. Ще правим предици, нали? Да. И на различни игри, които вие ще предлагате. Да, пишете в коментарите. Ами Да стат човек, нали знаеш, че когато чупиш с ръка, чупиш блок. Да. И когато го, примерно, докато чупиш, нали може да си смена, примерно, дървото, с дървото още. Да. И човек, и ти почва от начало, знаеш ли? Те. Това е някаква новост, не знам. Да, бе. Трябва да правим, събираме дърво за къща. Това, значи, първи епизод, че е някакви къщи там и някакви такива, някакви построена на къща и храна, и целено, нали? И другия епизод, че е майнване. Да, наистина. Аз много моря за да майна. Вече много тъпо става. Що? Ще търсим роди. Ама в пустиня ли ще... Аре да намерим село и в пирамидата. Айде, ще търсим. И ще видим, ако ще тръгнем пустинята, ако намерим пустиня там до 50 минути, ще спирам клипа и ще да късим. Тикви, събери тиквите. То 2 ни трябват. За семена. Ай, 3 дни. Ай, вземи един. И ми ги взе. Ай. Тук има нещо. Ето там пустиня, ай. Дай тръгвам. Аз съм гладен малко. Да бичите повънати. Дай. Кой си убил? Значи, имаш ли дърво? Аз имам малко. Не, аз имам едно само. Дай. И то ще направим нещо. Къде е пустиня? Аре да изкопаме тук малко кол, бе. Искаш ли? Такива малко кол. Виж тя малко пещерата, виж? Не, нищо. Аз ще изкопам. Ще ме чакаш ли? Не. Да, чакам те. Така. Ще да направим една кирка. Да изкопаме. Да събера малко кабостан. Иде ми за къща. Ще ми трябва кабостан. Иди има торчове, човек, защото... Ще направя леглата. Дай ми вълната ти. Дай ми своята вълна. Това чупи като... Дай. Вълна. Оставам в честа е там. Какъв честа е? Крафти. Как ще оставя латимите в крафтинга? Лесно. Аре, дай. Чакай. Кой бе? Дай си вълната да направи леглата. Тако като... Вълна, аз нямам. Вълната. Две. Така. Да, чакай. Отва. Обърках как се прави легло. Чакай си още един път. Отва е... Все го бъркам. Чупа и тръгваме. Не, ще направим меч първо. Преди това. Тръгваме. И на брадваш направя. Петре. Тръгваме ли? Къде? Да търсим там къща да правим.
пустиня. Да. Ай, направи си бродва. Айде. Така, ай, идвам. Чай си подържи инвентар. Да тръгвам. Ай. Идваш? Да, идвам. Вече съм готов. Така. Да се надявам, че ще открием нещо. Нали? Гладни сме. Ако искаш да направим някъде къща в пустинята, ама то... По-хубаво да направим някъде... Аз искам някъде излити на вода и в басейн там, где... Да. Или да направим... Да е по-дълго стъкло. Сещаш се? Ай, ние ще спрем клипа, докато намерим пустиня, нали? Ай, докато намерим това. Ай. Здравейте, тук сме да намерихме това... Където търсихме, да намерихме прасета и аз почти ги убих. Ето ти пръжоли. Чакай, аз ще такова. Ще си много дървам. Така. Ще избием прасетата и такова. Така. И тук ще е къща, нали? Сигурно. Давай, праси. Пращо. И ако нещо ни трябва там, ще търсим. Аре, ела. Той имаше предвид да читва. Да. Къде ще ни е точно къща? Кажи да, къде да правя. Не знам. Ето. Окей. Така. Взем. Тук, значи, добре. Голяма ли да е? Да, колкото за нас. Колкото за нас. Значи, червим колко. Много момент, ай. Много от какво ще... Много малко, чакай. Не, тъй къщи. Добре, тъй. Добре, даже е голямо. Голямо. Добре. Нямам бучета, значи сега какво ще направим? Това ще направим. Ей, точно ме 8 каблстоун. Къв съм изкупил. Петре! Виж, какво пече. Затова трябваше да намеря. Леглата. Само ако да ги забравя. Къде ще ни леглата? Къде в средата на къщата е тук. Аре. Сетна се тук. Но... къде беше? Weapons, ADD, Home. Къде ще ме изчакаш ли? Да. Не е жълто. Е така. Готово. Стара вечер. Изпеко ли са? Ще си взема сега с нея. Значи дъжд 3. Аз толкова с нея. И да почваме къща. Чули? Сега значи. Така хубаво, нали? Ще направи един чест, значи отиваме за дърво. Нали сме се сетнали? Сетни се тук хубаво. Аз съм си го сетнал. Отивам на дървата, там деца дървецата. Как това ще ми зелен? И до мен така. Ето ги дърветата. Тъкмо тъмни. Аз съм тук, защото нямам брат. Ти пази там нещо, ако да. Това е нормално дърво, окей. Трябва да намеря тъмно. После се телепортирам за теб. Лагва ли се, бе? Не. После се телепортирам за теб, да знаеш, че не ми си... прасета, ес! Спасени сме! Обаче меча ми свърши. Мечът ми... Опа, свърши. Сега трябва да правя крафтинг тейбъл.
Петре? Ще правя крафтинг тейбъл. Да си направя меч. Така, ама да за кого го бия? Ще си направя 2 меча. Така. Сега се изнасям от тук. Се зазнасям как го казах. Ще убия малко пресета за храна. Майко, 80 въпроса. А ти ли ми взимаш дървото, бе? А не, прес. Нищо малко лаго, ще капавах айтемите. Може. Опа, лагна. Петре. Лагва сервера. Не мога да ти помогна. Шит, лагва. Лаги. Добре ли, какво направя? Какво ще правя сега? Ход да спирам клипа. Аре, Петри, опре го това лак. Намерих кокошки. Какво да правя? Бих ги, знам. Горе-долу се опре. Бах ти странното дърво. Убивам ги. Ама ли да аз не съм... Аре, ще се телепортирам до теб. Ок. Тъпа... Така. Стаки 16. Тук ще стане малко. Виж как е. Трябва да го щупа това. Добре. Да. Какво правиш? Лефта. Що? Да видя едно нещо. Кое? Кое? Пресетте ме на този чек, че пак и двата са различни. Аз сега ще играя малко с оригинални. Че да ги завна тия работа. Виж горе-долу. Така, точно мисля. Да. Врата също направя, имам 8 дрова. Няма стигна. Че ще... Петре? Да. Ето ти врата. Дръж това. Ще отидеш да го вземеш. Ако беше диамант. Аз не го видях къде. Това е проста къща. Ника. С позорчета. Да. Так му ще спестим дърво. Дали ще ми стигне? Да, не. Пясък. 3. Не ми стигне. Какво? Не ми стигна дървото. Отивам за още. Аз събирам само. Застъпа. Тия овце тук ми пази. То още сега ще трябва да почнем да намерих за кол и айрон. Вече за диаманти. Това ще е дълъг епизод, нали? А? Някой дълъг. Това ще е дълъг епизод, нали? Да, дълго. Може да го разделим, може да са два и да го разделим на части или да, нали? Ето, няма да е на част, ми ще са много части. Ето тук има дърва, ето тук ще сет на лърп. На този дърва.
Да знаеш, че тавана ще е от черно дърво. Ок. Може и да е от стъкло? Вземи стъкло. Вземи стъкло. Събери санд. Добре. Аз събирам дърво. Снимаш ли? Да. Ок. Коя игра мислихме да почваме онлайн? Ако виж там Spider-Man. Shattered Dimension. А? Shattered Dimension, как се казва? Точно 20 тъпа, 5 тъпа. Майте едно санд, че бяхте с като взех. Кралец. Съжалявам. Че да се пръсна. Стига, бе. Го. Това има бък тук, това дето сменяш айтемите, не ти го чупи. Шит. Идем да копам малко. За кабелстон. Че ми трябва. Не знам, в предишната версия го нещо. Кой? Просто да щупиш нещо, примерно с ръка и после го чупиш с друго. Примерно, виж сега, чупа това и после с друго почвам. И ти го почва от начало, виж ли? Да. Виж горе как стане, ти ми взема още. Не, сега мината къде ще е? Ето тук отвънка ще е. Ела отвънка. Авай! Ила! Ила, виж ко видях. Я? Ила. Прилеп. Да. Ще го убия с меч. Може ли да го оцелиш? Да. Цели го давате си. Убили го? Да, но той не даде нищо. Че да посадят тук едно на дърво. Саплинг. Аз ме съм боли. Аз също. Так няма ходен без това. Бе. Опс. Не се безпокоя. Браво, момчета. Ще го направиш ли пак? Да. Ти да не слагаш? Не бе, пак! Аз го чупа, ти го слагаш. И ти това няма ли край? Изчакай. Мога, да изчакай. Ето тук. Мога служи го. Опс, скипирвам. Тук сме. И той е на креатив. Да, защото измислих. Аре, че какво правиш, бе? Ила спим. Какво спим, бе? Аз правя тук, събирам кабелстон, ти какво правиш? Абе не бе, едно друго нещо измисля и за мината. Хайде, бе. Много леко. Сега ще ви покажа. Момент да снемам. Така. Сега. Стига си читвала човек. Бягай от тук. Искам да покажа едно нещо, което ще направим. Какво? Айде, ще ми срещу тук паметта. Тук ще мината тъй. Сега. Слагаме вода. Виж? Да. Момент. Да, кажи. Само секунда, чекай. Тук ще пуснем водата. Да. И ето. И ето ще слезам.
Окей, ама такова. Ама и тук трябва да изкопам нещо. Виж колко тъпо. Как ще тъпам? Е, добре, ама това го махни. Ай, стига си читва, човек, молица, бе. Бе, човек, паси. Кой ще читваш сега? Гледай, то страна нищо. По-хубаво си го бих оставил аз така. Кой ми го бараш, човек? Тогава се преименувам. Аре, човек, проваляш клипа, бе! Аре, прави се нов клип. Правил нов клип и аз смивам. Е, всичко че идва. Затова не искам да ви растя. Аре, бе! Тупо... Ай, стига, бе! Кой? Не ме интересува, ще взема две дърво от тук. Читър. Читър аз. Читър. Вземам си дърво под заем. За да си направя такова. Аре, отивам. Сега ще виж какво става. Ще се върна с 2 стъка на дървото. Ето го, ето го. Аре, бе, какво си гледаш там? Петре. Събра ли санд? Що? Защото събрах. Колко? Не знам колко биш. Добре. Стаки колко биш. А, за кой не си в играта? В играта съм. Не си? В нета си? М? В нета си? Не. Вместо дойдеш да помагаш да събираме дърва. Ти си дървари. Добре прозвуча. Нали? Събирам това, го обработвам толкова. Тъпа. Два стъка и 8. И пишете там, ако искате да качвам нещо, поредица. Някоя нова поредица. Ако искате нещо ново, някакво ново. Просто пишете в коментарите. И кажете, че Петър е гей. Спирам се това. Не дай. Кажете, че Петър е промил. Спирам. Не дай. Не, по-точно бавно. И че то ще вземе да ми стигне, бе. И ти пирати в момента. Ти си заключен. Как? Петре, ела да виж как е вътре. Добре ли? Предлагаш услуги? Дали? Ай, чек, моля се. Не се молиш. Аре, Ти на Божия ли си? аре, бе. Моля се, кай. Дай да изпечем санда. Имам стаки 29. Ай, сложи го. Да. Вярвам, ти чай се направи един крафтинг тейбъл. Аз по крафтинг тейбъл направя 2 честа. Събрах малко дърво. Ай, слагай. Какво ти мъж? Просто стоиш в устая. Риско.
Такова. Да, на още две да посидиш. Съседа. 5 са гласа, да знаеш. Кажи, виж, Петре, гледаш ли? Глас или Госпейн да е тук? Глас. Или не може ли Госпейн, защото ще е двойно повече? Да. Госпейн. Гледам, че ти беше стиснат. Няма. А как си това честа? Мръсника. Да, ако ще направим една така аварийна врата или дезна. Чули? Да. Направи една аварийна врата. Така вари. Авариен изход. Ето. Опа. Не падна стъклото, yes. Обаче ще падне. Що вали на врата, какво правиш, бе? Не, бе! Какво вали на врата? Ще слагаме две врати. В момента си правя там. Добре, слагай. Но не хаби цялото върна. Само малко. Дей, плиз. Значи там още две ще остане. Или е така, виж. Гледаш ли? Ей така, аварийно изход. Виж отгоре. Чакай. Нека спечех, дано там да ви харесва епизода. Снимаш ли? Да. И тогава кой викаш? Еми да, защото горе да се получава, не? О, ако знаеш какво нам е. Какво? Торчове трябва да сложим. Да, аз имам... Не, няма такова. Трябва да ходим да копаме, Трябва. за да намерим кола. Нека се почи. И... това е добра идея, бе. Коя? Ей това, гледай. 38 см ли имаме? Така. 39 имаме. Чай се взема още малко. Виж, това е добра идея, сега си го разделя. Гледай се. Ила, ето долу. Кой е това, бе? Стига, бе. Равин ли е това? Отивай горе, аз тук ще бия, ще взема кол, чули? Нагоре. Айран, отивай горе, чули? Опа, паднах в друга мина. Много е тъмно, ако не виждате, че е видно. Набрете. Съжалявам, че няма, ако не виждате тук, но... сега ще виждате. Спешно е. Спешно е. Трябва да обра този кол. Ето, що ли ми каза, че тук има мина, бе? Сега видях. Пак! Що лефна? Да, трябва да сложи тече пак. Като ми свърши кирката. Малко бавно, но пак се чупи. Виждате. 11 кол. Петре, как ще се кача сега без теб? Не знам. Майко! Тук срано някой, срано бил тук Херобрайн, човек, да знаеш колко червени гъби има, бе? Колко? Майко, сега ще ги обера. И ще ги слава в чест да виж колко са много. Леле. Колко гъби има тук, бе? Цяло тук... Аре, влени, човек, да се телепортирам до теб. Влени, по-се. Прилеп! Боже ми. Не видяй колко е. При това 2. Маля, човек. Тъй, сложи видях. си тече. Тъпа. Така. Сега оставям между работи. Виж колко гъби има, често. Толкова имаше там. Едно гост не ми достига. Споко се. Почвам да слагам това. Значи торчовете имам 11 кол. Ще ги разделим, да знаеш. Едните ще са в мина, другите ще са в това. Чай сега. 5. Трябва да се седне минута. Опа, лягай да спиш. Чакай да слагам малко торчовете. Тук ще слагам. Тук ще слагам. То още е... Тако.
Момент. Да сложа тия, колкото ми стигнат. Петре, да знае, че не стигнаха всичко. Всичко не стигна. Оставам всичко, да знаеш, често. Добре. Всичко, цялото стъпо не стигна, честно. То. Виж сега как мисля да го направя, значи сега да взема сам, да? И след малко спирам епизода. Нали? Да, ти се решаваш. Има тук дърт. Че идем да съберем малко дърт да своем отдолу, да не хабим много това. Ще направя лопат. Събери малко. Остим да ги сложи. Как се пада? Тук трябва да се пада. Почвам самата. Ела, дай ми дърт, ако имаш. Аз ще направя една лопата, да знаеш. Столно. Ще направя по една лопата. Да си правим ли ферма за живот? Да. В момента са... Още не сме направили там. Дай дърт. Дали, ти животни тук нали няма ги убиеш? Не, няма. Иде ги. За кога да ги бием? Ще направим там една ферма. Това да не го изстреляш. Може, ако искаш. Не, не дай, бе. Крава! Върна ли, бе? Да. Не убивай. А, не, преси. И го, ако намериш крава, я заобиколи и не я убивай. Даже ако намериш две. Ще я убия. Не, човек, ще направим ферма от тях. Няма да заказ. Имаш О, ли искаш дърт? да я убия, добре. Моля ми сложиш дърт. Да ми дадеш дърт. Какво добре? Дърт да ми дадеш. Да, ево, къде си? О, толкова добри идеи имам тук да сложи човек на този мост. Толкова я пощане. Знаеш ко? Значи, ще да за дърво, ще направя фенсове, ще сложим едно необработено, ще какво я пощане. Мощчето. Снимаш ли? Да. Ако искаш, спри да снимаш и ние ще довършим това. Но то малко дълго. И чакай, бе, имам по-добра идея. За който и да ни е във вода и да върнем и те по водата. За кого водата? Где? Така отивам да взема още. На ти лопатата там се бери сам. Или там си я пази нещо се бери. Ще оставя. Аз вземам половината санти там, колкото стигне, ще дойде, ще го оставя често. Стой там да стане по-бързо, да не се връщам. Сега ще имам за дърво и ще кажа как ще го направим перфектно, имам идея в... то тук има даже дърво и тук съм близо. Близо до дърво сме, ела. Мини мощчето там. Къде си? Мини мощчето. Ева, точно такова дърво ми трябва. Супер. Обаче аз не виждам нищо, защото съм на тайни, за да... Да, добре. Къде ще? Добре. Сега ми трябва да се отдела 20 ми много трябва да се отдела сега. Една по-добра идея. Сега ще направя. Аз също имам много добра идея. Ми трябва дърва. Аз ми трябва сам. Такива прасета, ако искаш да ги добреш. Аз. Грас. Имам и намерих тук розочки. Добре, Ще ги взема. Да имаме, да знаеш. добре. Има и такива жълти. Ще взема и тях. Да си украсим. Жълти. Да си украсим къщата. Нали? Ти на кой играеш? Майнкрафт. М? На норма? Аз съм на тайни. Нека. Иначе ще лаги. Нормално. Неща да лаги. Дано стигне това дърво, да сега съм събрал. Аз трябва да обработя там малко, да направя малко фенсове и то ще е дървото. Тук, къде си? Чеш ми свърши брадва там малко да събере един стак, да съм сигурен, че ми стигне. Тук това знаеш ли как ще го направя? Ще видиш. Такива направи тъпа.
Не бе, не така бе. Не бе, човек. Ма не така бе. Ей така ще е, виж. Не бе, те Ей така. И ще са отгоре фенсове, ще трябва да ски по-яко. Не де, човек. Измислил съм го вече. Не бе, те ще не. Те ще ни ама ей така, виж. Ей така ще го сложиш. Тук. Ей това е тук го сложи. Вземи си лопатата и мини ей това го махни. Ей това. Значи виж перфектно. Ей, човек, перфектно ще стане. Значи виж сега. Значи тия дърт го махни и го сложи ей тук, виж. Ей тук го сложи, ей така. Махни го, тук ще има дърво. И над дървото... Не мога да разбера. Над дървото ще има фенс, чакай момент. Така. Виж. Да ти обясня. Махаш първо. Човек много гадно също го минава, къде ще го изчисти толкова трудно. Аз знам как. Не мога. Чак расте, нека расте това. И тук не расте. Ето е да има по-лесен начин. Дълго и тъпия начин. Значи, сега дървото ми. Петре, виж. Супер ще стане. Предполагам. Ева да гледаш как го правя нещо. Да схванеш идеята ми. Ще се изхъби много дълго. Знам. Но пък ще стане яко. Ще бъгнах се. Гличнах се. Глич. И ще се схъби и дърт. Сеш се? Да. Чакай, скина. Така, сега ги почвам. Моля, представям си как няма стигнат. Ама, не така, не така. Така, виж! Работвам 12 дърво, леле. За нищо не стигна. Стигна за 6 фенса, виж? Схващаш ли ми идеята, виж? Вижде. Опс. Това го сложи. Ей така да го направим. Сега ще се сващаш ли? Да. Ей така го сложи. Готово. Обаче трябва да е здраво. Ще скипирам да е здраво и там и вече ще го завърша това и ще спирам епизода. Така, здравейте, изхабих там много. Адски много. Дърво. Брадви и много работи. Сега ще продължим това, което сме намислили. Петре? Да. Имаш ли дърво? Не. Шит. Имаш ли дърт? Темно. Дай. Това в чест. Чест ще събера. Завършвам го и... Ние по къщата може да подобрим там малко. Да, знам, това за първ епизод. Ние за първи епизод бая направихме. Нали? Не стара да свърши. 35 да речем. Добре се получава горе-долу. Мисля, че. Yes, сега ще стигне 100%. Стига. Ще стигне, знам си.
Петър стиска и после да стигне. Yes! Бичес, стигна, yes. Сука, продължай това да го правиш. Знаеш как. Не знам. Казах ти. Ти си мога да Държи дървото да е. Държи дървото да е, виж го тук как съм го почнал, виж да е. И така го продължи догоре. Аз да правя дървото. Дай се помощ. Помощ не мога да пробвам. Той сме. Давай. Не се обясня. Да, че да взема това сърче. Да знам. О, в къща ни. Не е много свет. Сега ще го изгубим. Аз ще освета малко в къща, знаеш. Последно. Момент. Добре, ще изчакам. Ще да освета около къща не се спомнят. Да се самоспомняне. Както иде. Аре, идвам. Ще да затворя вратата. Така. Ето ти там райтинг си ги оставам. Все ще направя това. Обави епаста на къщата. Сега ще виж като апгрейдна. Знай, че ще остава там малко дърво в чест да имаме чул. Точно 32. Оставам тук жълто. Дано стигнат. Така, почвам. Няма да стигнат. Но ще направя още. Гордо добре се получава, нали? Добре го измислих. В честа колко дърва ми явиш? Чакай. Бе, точно. Имаме малко там. Момент. Така. Все. И, дами и господа, готови сме. Мостът е официално завършен. Надявам се да ви е харесал епизода. Дългичък беше, да. И сега ще направя ето така. Пред вратата. Сега ще има да чупа. Сигурно е половин час, един, не знам колко е. Половин час. Че може и малко повече. Ма един час. Много е. И така малко ще украсим. Следващия епизод ще има още. Вижте, за първи епизод добре, нали? Ела да виж как стана. Мисля, че супер стана, виж. Виж нагоре. Ай, ела да завършим клипа. Аз завърших ти. Ти си скъпи от топчо, да не И надявам се да ви е харесал. Това човек не трябва да се влиза от тук, бе. Трябва да направим и за тук нещо, нали? Не знам. То с два хода къща, бах ти къща. Как изглежда? Нормално, по-ще украсим, там ще не... Ето ние още сега такова не правим. Да, и надявам се да ви харесал клипа, коментирайте, и чао!